Представете си, влизате в магазина да си напазарувате храна, но с изненада откривате, че магазина е пълен с народ, а рафтовете са почти празни. Това ще бъде само началото. Добре дошли в моят канал. Днес ще разгледаме един възможен сценарий, в който пчелите са изчезнали. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала. Навярно мнозина от вас са чули или прочели, че изчезването на пчелите ще доведе до катастрофални последици за нас и планетата ни. Но какви биха били те? Какви са били вашите предположения, когато за първи път сте чули това? Ще се радвам да споделите в коментарите. В началото едва ли ще забележим голяма разлика от тяхната липса. Живота ще си продължи както обикновено, но не след дълго ще започнат да се появяват първите признаци на проблеми. Растенията, които разчитат на пчелите за опрашване, ще пострадат първи. Недостига на продукция, която достига до магазините, ще стане забележим от хората. Празните рафтове в магазините ще доведат до паника и безредици. Хората ще се борят за последните налични продукти. С течение на времето, недостига на храна ще доведе до масов глад. Много култури, включително плодове, зеленчуци и ядки, ще станат скъпи и редки. Липсата на хранителни вещества ще доведе до сериозни здравословни проблеми и болести. Без пчелите много диви растения също няма да могат да се размножават. Това ще доведе до намаляване на биоразнообразието и екосистемен колапс. Макар да има и други насекоми, птици и дори вятъра, които опрашват растенията, те няма да бъдат достатъчни, за да заместят изцяло липсата на пчелите, тъй като те опрашват около 75% от водещите световни култури. Някои от вас ще си кажат, какво толкова, ще ядем месо. Но консумирането само на месо може да доведе до множество здравословни проблеми. Отделно, животните, които разчитат на тези растения за храна, също ще започнат да изчезват. Цялата хранителна верига ще бъде нарушена. Намаляването на реколтите и животните ще доведат до масови безработици и икономическа нестабилност в селскостопанските общности, тъй като много хора зависят от селското стопанство за прехраната си. Но с намаляване на реколтата и намалената популация на животните ще намалее и нуждата от работна ръка. В един такъв свят, оцелелите ще се борят за съществуване в условия на постоянен глад и екологичен хаос. Много райони ще се превърнат в пустош, лишена от живот. Макар пчелите да не са любими и дори смъртоносни за някои от вас, не забравяйте, че те са изключително важни във всеки един аспект от нашето съществуване и това на нашата планета. Тяхното изчезване може да отведе човечеството и Земята една стъпка по-близо до собствената им гибел. Надявам се видеото да ви е харесало. Може да дадете вашето мнение в коментарите. Също така, не забравяйте да го харесате и да го споделите, за да достигне до повече хора. Ако видеята, които правя, ви харесват, се абонирайте за канала. А ако искате да разберете кой е първият динозавър, появил се на нашата планета, или се чудите какъв би бил света, ако динозаврите не бяха изчезнали, може да натиснете някоя от двете видеа. Благодаря за вниманието и до следващия път.